Нещо много любопитно в минутите след 9, но преди да ви разкажем за него, сега поглед към финала на детската Евровизия, който всички очакваме. Жребият отсъди в съботната вечер Крисия, Хасан и Ибрахим да са второто изпълнение веднага след откриването. Какво се случва в залата в Лавалета, ще научим от специалните ни пратеници. Там Петя Дикова и операторът Иван Филчев. 3 дни преди финала на детската Евровизия в Малта, Крисия, Хасан и Ибрахим вече репетират с Евгений Димитров, маестрото. Ето как протече вчерашната репетиция на сцена. Как минават дните ти? Какво ядеш, правиш, играеш? Ходя с мама на билярд. В хотела си има билярд. Днес ще ходим на спорт. Ще спортуваме и ще ходим после на спа. Вчера си правихме вана и мама пиеше винце. Днеска тя ми прави филийки. Забавляваме се общо взето и се разхождаме. Може и днеска пак да се разхождаме. Пълно и с изненади. Нашите представители Крисия, Хасан и Ибрахим вече имат много чуждестранни фенове, които припяваха нещо на развален български. Крисия, как се чувстваш? Добре. По-добре съм. По-добре от вчера. Тя със сигурност е по-добре вече по отношение на гласа си. Тя, гледам, че е в така доста щадящ режим. Нейната педагожка в общи линии ни дава да пее високите трудни тонове, които има в песента. Как мина втората репетиция на сцена? Беше по-хубаво нещо. Бяхме с новите костюми. Там пуснаха пушици там. На първия път се стреснах, на другия път не. Аз съм оптимист, искрено се надявам. Всъщност ние Крисия трябва да я пазиме за петък и събота, когато трябва реално вече да пее както трябва. Така че ще използваме цялото време, за да може тя да си почива, да се възстановява и искрено се надявам да зарадва всички български граждани навсякъде в Европа и по света. Утре на Крисия, Хасан и Ибрахим им предстои да разгледат някои от градските забележителности. За тази сутрин от Лавалета, Малта, Петя Дикова. И сега от